Работата в крайна сметка е много подобно на това, което правихме до сега. До преди малко линейната времева прогнозираща функция беше А от Т, А по Х1, другата е логаритъм от Т, тук е логаритъм от Х1 и така нататък и така нататък. Като формула е едно и също, което означава и, че като работата, философията в Excel е едно и също. Принципната разлика е, че фактора, който ще използвате... Нещо има ли? Окей, защото рязко стана нещо да не знам ли. Да, добре. Факторът Х1 в случая, между другото само пояснение, на различните данни Х1 е различно нещо. На едно место е брой заети в икономиката, на друго место е активи в икономиката, на трето место беше цената на златото, няма голямо значение. Принципната разлика обаче ще я покажем веднага. Това го затварям. Момчетата се справиха. Принципната разлика е вида на данните, с които ще разполагаме. Значи, до сега беше Y и T, вече ще използваме Y и X1. Ще ги копна. Сега, ако ви е по-лесно да си преместите, тогава ще го зумна, айде да се вижда хубаво. Ако ви е по-лесно да си го представите, може X1 да си го преместите от лявата страна на Y, ваша си работа. Но само ще направя веднага бързо онагледяване. Данните на X1, които отговарят на същите периоди, са неравномерно нарастващи и в никакъв случай не са нарастващи със сигурност и така нататък. В резултат на което има една малка промяна, която ще ви покажа набързо. Но първо линейния случай ще го реша само колко да покажа, че да имам някакви числа, които да демонстрирам. F ще ми бъде, всъщност ще ми трябва линест, значи А и Б. Ще избера две колони 5 реда, линест. Ще ме пита познатите Y са еди си кои за обучаваща последователност. Познатите хиксове са съответните стойности на X1 за обучаваща последователност. True, затварям, само че пропуснахме една точка и запетая. Ctrl Shift и Enter, имам А и Б, имам разни неща. View Free Space. До тук е ясно, не е нещо особено, минус число няма значение. F е равно на по X плюс B. Веднага ще го програмирам. А с доларче по X плюс B с доларче. Получих число 157, 1623, криво ляво също. Ще го копирам надолу и нататък, вие си знаете как да продължите. Но различното е, че когато нарисувам графиката, ще изглежда, поне на пръв поглед, ще изглежда бая по-грозно. F и Y, като ги вмъкна, и ще ви кажа, че има особеност по този въпрос. Като ги направя на една графика, само ще ги преместя да се вижда по-хубаво. Нито X, нито Y изглежда гладка. Нито червената, нито синята е гладка крива. Трябваше да бъде гладка, нали така? Даже нещо повече, знаем, че трябваше да бъде права линия, защото е линейен модел. Какъв е проблема? Проблемът се изразява в това, че
в момента по хикс долу не ни е истински хикс. Значи по абсциста долу са времеви периоди, пореден номер на период, а не е хикс. За да бъде графиката права, трябва да бъде тук трябва да е x1, тук трябва да е y. Реалните данни ще са негативи, а това ще бъде y, а f-а трябва да бъде някаква права линия. Да, ама в момента тук долу не ни е x1, тук е някаква друга промена. За да го получим да е право, трябва да преструктурираме пространството на графиката. Всъщност означава, трябва да му кажем отдолу да вземе хиксове. Един път и втори път, като ги вземе, да му каже, я ги преподреди както трябва да бъдат по големина. Така че отляво да е най-малкият хикс, отдясно да е най-големият. Ето как става и не случайно ви го обяснявам, защото след малко, като трябва да решавате задачите, че преди да си тръгнете, трябва да покажете 4 работещи графики, 4 правилни графики. И графики вече, да. Ей, ще трябва да слушам какво обяснява то. Значи, сега преди да си тръгнете, защото 4 задачи и си тръгвате, но преди да сте си тръгнали, трябва на всеки един от вас да бъде проверено, че има 4 правилни графики. Едната трябва да бъде права линия, другата логаритмична, третата експоненциална и четвъртата е една от двете. Не е ясно кога се получи. Показателната може да се получи така и така. Та, показвам какво означава цялата работа. Ей тук отдолу, върху абсцисата цъкам, с дясно копче и казвам формат. Отстрани се появява чакай, преди формат, сори, моя грешка. Трябва да цъкам върху, където и да е върху графиката с дясно копче, му казвам Select Data. И като се появява се едно прозорче, което казва, ето ми едните данни, това са ми другите данни, може даже да видим откъде са ги селектирали, но хоризонталната ос, той ми дава поредни данни, т.е. Excel допуска, Елвина, аз седни, че тук не виждам някой. Ето ти столче. Оп! Excel допуска по условие, мисли вместо нас малко, че на графиките, които винаги изчертаваме, са от едно нататък, т.е. отдолу са някакво поредно наблюдение, без да ни пита какво. Ние сега ще му кажем, в общи случай може да е така, но в случая имаме други данни да са там, ще му кажа Edit и ще отида там, където си ми е решена задачата и ще му кажа хиксовете са ми и тези. Ще се кача най-отгоре и ще си избера хиксовете. В случая, тъй като искам да изчертая всички хиксове, ще избера и от контролната последователност. Тук за графиката не е проблем това. Така. Казвам ОК. Графиката не се измени по форма, но поне и тук се появиха други числа. Малка стъпка в правилна посока, ама не е съвсем, защото ако погледнем подробно тук, числата нито са ритмично подредени, нито са подредени изобщо. Едното число по-голямо, едното число по-малко. За сега само сме заредили на съответните стойности, какви са съответните стойности на хикс, но още не сме ги пренаредили. За да ги пренаредим, ей тук сега ще цъкна с дясно копче, ще му кажа Format Axis и ще му кажа, ей тук където пише Axis Options, ако не сте отишли там, трябва да отидете. Ей тук има Axis Type. В общи линии сбъркали са го. Програмистите на Excel са ни помогнали много. Целият учебник по статистика са го програмирали в една функция и ние им благодарим. Но на две места сбъркали, е тук едното место. Но нелогично трябва да му кажете Date Axis. Тоест, че тая ос трябва да преподреди както е в хронологичен ред, но все едно в повишаващ се ред. И това, което се получи, ура, червеното, изчисленото от нас F, е права линия, синьото Y е вече начупена, но може да видите по различен начин начупена. Нещо повече, може да видите, че Y дълго време има, т.е. през неравномерни интервали имаме наблюдение. Защото тук препроструирахме цялата ос и отдолу вече сме направили равномерна скала между най-малкия хикс и най-големия хикс. Така,
тая особеност трябва да се има предвид, когато се работи с невремеви данни като фактори, а именно, че факторът, който не е време, не е равномерен, не е монотонно увеличаващ се и не е ритмично променящ се. Нали така? Добре, с изключение на това, нататък вие си знаете грешка по интерполация, грешка по екстраполация. Всъщност, решавате задачата линейна, логаритмична, експоненциална, показателна, 3-1 с данните X1. Въвеждате всичките отговори в